Отивам на купона! Можеш да промениш света, в който живееш. Опитвам се наистина да разпаля целия свят да ходи в любов. Може би е шантаво да си го мисля, но... Може би, ако откажа да мълча, някой ще се разпали, после друг ще се разпали, 100 души ще се разпалят, а след тях 1000, може би 10 000 или 100 000, може би 1 милион, 2 милиона, 3, 4, 5 милиона, 6 милиона и може би всички ще се събудим. Определено разбирате, когато общото помазание падне. Не може да не го усетите. Истински се забавлявах, бях много благословена. Тя наистина докосва сърцето. Приближавате повече до Бог. Още първият път, когато я чух да говори, се влюбих в нея. Джойс е толкова откровенна. Ако дойдете, ще бъдете благословени и ще си тръгнете нови хора. Присъствието на Бог е толкова силно тук. Не знам защо Бог трябва да е щастлив. Ако правя каквото трябва, аз да страдам заради това. Тогава осъзнах. Библията казва, че молитвите ти няма да имат успех, ако в сърцето ти има непростителност. Трябва да се събудим и да осъзнаем заблудата на врага. Направете си услуга и простете. Ще простя всичко, което са сторили на мен и на семейството ми. Това е огромно множество. Много хора бяха докоснати и съм сигурен, че Бомбай ще стане съвсем различен. Няма да остане същия. Амин. Трябва да се научим да се обичаме един друг. Защото любовта е сила. Здравейте, аз съм Джойс Майер. Много се вълнувам от това, че ще посетя България за първи път. Наистина се надявам да се видим там. Не пропускайте това. Вземете си отпуска и елате. Заповядайте на конференцията!